Здравейте! Около обятната Западна България до края на деня и над останалата част от страната ще се развият купасто дъждовни облаци и отново ще има валежи и грамотевици. Вятърът ще бъде слаб, Дунавската равнина умерен. Дневните температури ще са от 22 до около 27 градуса. Вечерта и през нощта срещу петък ще вали по-интензивно над Южна България. Там ще има условия и за обилни валежи, грамотевични бури и градушки. Затова за 10 области е в сила днес жълт код. Над планините също ще има преди грамотевици. Вечерта явленията ще са по-интензивни и в вятърът ще е слаб до умерен от северозапад с временни усилвания преди и по време на грамотевичните бури. Над Западна и Централна Европа днес в следобедните часове отново ще има краткотрайни валежи. По-значителни количества се очакват на места в Южна Полша и централните райони на Скандинавския полуостров. Предимно слънчево ще бъде времето над Португалия и Южна Франция. Над по-голямата част от облачността ще е значителна, ще има и краткотрайни валежи. Предимно слънчево ще остане само над Южна Гърция. У нас утре на много места ще има превалявания, временно ще са интензивни придружени и от грамотевични бури. По-голяма е вероятността за значителни валежи в източната половина от страната. През почивните дни дъждът ще намалее, краткотрайни превалявания ще има в следобедните часове, главно в Североизточна България и планините. Температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!